партия Българска прогресивна линия с номер 36 в бюлетината. Казвам се Мария Пашова и съм кандидат за общински съветник на община Родопи. Събрали сме се тази вечер в Устина, за да ви представя кандидат-кмета на село Устина, госпожа Рени Стефанова. Кандидат за общински съветник на община Родопи, госпожа Еша Елиева. И кандидат за общински съветник на община Родопи, господин Здравко Солаков. Благодаря на всички, че отделихте времето си, за да изслушате всеки един от тях. А сега искам да поканя кандидат-кмета Рени Стефанова да каже няколко думи за себе си. Здравейте, благодаря на всички вас, които сте тук в тази зала. Казвам се Рени Стефанова. На 41 години съм. Неомъжена с едно дете, живея в село Устина, както съм се родила. През 2005 година завърших бакалавърска степен туризъм в ПУ Паисий Хилендарски, а през 2006 година магистърска степен менеджмент в туризма, пак към ПУ Паисий Хилендарски. Над 10 години работих в сферата на туризма, а от 7 години работя в сферата на общинската администрация на община Родопи. В Устина. Там работих като младши експерт, регистър гражданско състояние. От Сдружение Пътища за община Родопи ме поканиха да се явя като кмет на тези избори от тях и аз приех. Аз и моите колеги от Устина не сме обвързани с никоя политическа партия. Ние сме хора, които имаме за цел да подобрим работата в полза на хората, които живеят в Устина. Кандидатирах се за кмет, защото смятам, че има нужните качества да се справя с проблемите на село Устина, както и на нашето населено място. Познавам проблемите на Устина и съм силно мотивирана да ги реша, ако не всичките, то тези, които зависят от мен в по-голяма степен. Хората на Устина заслужават да имат едно по-добро и приветливо, чисто и красиво място, в което да живеят. Ние сме млади хора, които искаме да надграждаме върху базата, която ще наследим през предшествениците си. За по-добро бъдеще на нас, нашите деца, родители и за самите нас, които искаме по-добрите условия на живота. През следващите 4 години ще работим в 4 основни направления. А именно опазване на околната среда, инфраструктура, работа на администрацията в полза на населението и развитието на селото като туристическа и културна дестинация. Няма да ви давам празни обещания. Не е редно, няма да ви лъжим. Но очаквам всичко, което зависи от нас, да може да го изпълним. Както всичко, което зависи от общината, но там всичко е да финансиране. Очаквам подкрепа и от общинските ми съветници Айша Елиева и Здравко Солаков. Най-вече също така, понеже те живеят в Устина и като общински съветници могат да свършат доста неща в общината. В следващите няколко минути ще ви си поговорим за проблемите, които аз виждам в Устина и които трябва да решим. Не знам колко от тях ще може да изпълним, но се надявам повече от тях да може да ги решим. Един от основните ни проблеми в Устина това е инфраструктурата. Като в инфраструктура включваме водопроводна мрежа, канализация, тротоарни площи и пътната настилка в Устина. Да започнем с водопроводната мрежа. Може би цялата ни водопроводна мрежа е остаряла. Иска подмяна. На места и на улици, които наистина водопроводът е много остарял и
съпукана около през 2 метра се копае. Като пример ще ви дам Патриарх Евтимий. Това е улица, която е с остарял водопровод, около 150 метра е цялата улица. Там се копае на 2 на 2 на 2 на 2. Това нещо, заедно с община Родопи, ВиК Пловдив, може да се разреши да се направи проект за нов водопровод и да се изгради нов водопровод. Улицата там е с пътниките. И това е хубаво, защото когато се направи проекта по образователно възстановяване, не е асфалт. Следващата улица, която трябва да се оправи, това е Пенчо Славейков. На Пенчо Славейков нямаме никаква положена пътна настилка и там трябва да се изгради първо водопровод, да направят съвместно община Родопи с ВиК Пловдив. Един проект, който да направят водопровод, за да може да се изгради водопровода и след това на тази улица да положим пътна настилка, защото в момента там улицата, едната част е чепелена, а другата част от улицата, която е до детската градина, стои на пръст. Там няма нито чепел, нито нищо, нито тротуари. Това са двете улици, на които трябва да се направи, особено на първата на Патриарх Евтимий, трябва да се направи подмяна на вода, но другата изграждането на нов. Имаме изграден водомен в Устина, който в момента мисля, че не функционира, ако не се лъжа, мисля, че не функционира. Там трябва да се, заедно с общината, както всичко зависи от общината, цяло ВиК, този водомен да го въведем в експлоатация да заработи. А този водомен заработи, при една голяма авария, която имаме в нашето населено място, аз знаете, че се случват доста често тези аварии, този водомен ще захранва Устина с около 5 часа вода. В рамките на аварията поне ще имате захранване на водата. Ако се оправи водоема, ще имаме вода поне за 5 часа, когато има голяма авария. Също така за мен е хубаво да помислим и върху пожарните надземни хидрантни крани. Знаете, наскоро имаше пожар в Устина и те помагат. Особено когато има бедствия, тези пожарни хидрантни кранове помагат. И е хубаво да се, когато правим водопроводи, да се направят тези хидрантни кранове, да се направят надземни, които са високи и по-бързо да се захранва пожарната кола с вода, за да може по-бързо да се изгаси пожара. Решението на според на всички тези проблеми е възможно единствено и с своевременното изработване на проекти от страна на общината и бързата реакция на ВиК Пловдив дружеството, което. Сега може да се поговорим малко за канализацията в Устина. Повечето от вас знаят в залата, че имаме изградените главни колектора и доста частна канализация е изградена в селото. Като цяло това е около 80% от населеното място има канализация. Останалите 20%, които нямат канализация в Устина, това е частта от училището към плиста надолу и от борцовата зала, целият район надолу, който няма канализация. И другата част, която няма канализация, от улиците Велпева, Никополозов, 3 март улицата и квартал Изгрев нагоре, тези улици нямат канализация. Там трябва да се предвиди нещо. По принцип трябва да се предвиди проект за изграждане на канализацията, не само по главните колектори, но и улиците покрай тях. Ние сме едно от 3 населени места в община Родопи с най-голям процент изградена канализация. Затова се налага в следващите 4 години общината да намери решение на проблема с отпадните води на селото,
като е нужно за мен да се направи проект за изграждане на пречиствателна станция в селото. В момента има отреден терен, който е за пречиствателна станция. Този терен е общински. Чрез изграждането на пречиствателна станция ще осигурим пречистване на отпадните води и ще ограничим до максимална степен замърсяването на повърхностните води, които са на река Устинска, както знаете. Тротуарите, там улиците, цяло имаме тротуари. Не мога да кажа, че нямаме, но тротуарната мрежа ни е доста устаряла. Има две улици, в които нямаме тротуари. Това е едната улица е Стара планина и на Пенчо Славейков и на Патриарх Евтимий. На Пенчо Славейков нямаме изграден тротуар. Това са двете улици, на които трябва да се изградят тротуари, а другата, останалата част, трябва да просто да се направи рехабилитация на тротуарите. Запълване на дупки. Последните 4 години аз нямам спомен да сме запълвали в Устина дупки по улици. Може би има за направа дупки като цяло. Това някои от нещата не зависят от нас. Улица Крайречна е една от най-дългите улици в Устина. Тя започва горе от Али Мустанов и завършва долу до Велито. Повечето от вас знаят тази улица, минава от цялата река Устинска. Една част, горната част на улицата, няма изградена пътна настилка. Ако там в времето почнем да правим пътна настилка с пътни лици, първото нещо, което трябва да направим е проект за изграждането на трябва да изградим подпорна стена в река Устинска, за да може там да се започне след това проекта по пътните ивици на самата улица. Същото по тази улица Крайречна, долната част на улицата абсолютно никъде няма по нея пътна настилка. Това е много важно да се направи там тази улица, защото тя също няма тротуари, няма пътна настилка. Има няколко улици, в които трябва да изградим подпорна стена. И това е Георги Сава Раковски. Повечето от вас знаят къде се намира Георги Сава Раковски. Това е в квартал 7 на село Устина. Там, освен изграждането на подпорна стена, трябва да се направи и изработи качествен проект на целия квартал 7, защото в момента този квартал 7 е много сложно положението с него като цяло. Защото една част от Георги Сава Раковски къщите излизат в улицата, а трябва да се направи разширение на улицата, за това се изисква проект. Отдолу под Георги Сава Раковски трябва да сложим подпорна стена, той е в квартал 7. Надявам се някога общината да има възможност да разреши този проблем, който имаме с квартал 7 и с тази зеленина и това нещо да влезне и да се парцелират като парцели за продажба на имотите. Имаме една улица горе в горната част на селото, казва се Димитър Благоев. Една част от улицата също има поставена пътна настилка. Но там проблема е същия. Пак изисква подпорна стена на правата и след това поставяне на пътни улици. Не мога да ви обещая колко неща от тези ще се случат. Надявам се поне една част от проблемите да ги решим. И леко по лека нещата да почнат да се получават и за нашето село. Благодаря на това, което до момента се е направило за Устина, на тази база, която имаме, но се надявам ние да надградим с общи усилия и да направим по-красиво място Устина и по-добро за живеене. Благодаря ви, че ме слушахте.